изобщо да не си прави илюзии с него. Видите, Южен парк днеска от 14 часа по-нова. Температура. Болка. Облегчете болката и температурата на бебето. Панадол бебе започва да действа след 15 минути. Нежен е към коремчетата и подходящ още след първия месец. Панадол. Решението започва тук. Лекарствен продукт с парацетамол. Без лекарско предписание за деца от 1 месец до 12 години. Преди употреба прочетете листовката. Супер мебели! Супер мебели! Изгодните предложения в Мьомакс винаги са вау! Ела в Мьомакс и гръбни до минус 30% за секции и модулни системи за дневна и домашен текстил. Повече на Мьомакс БГ. Коремчета. Всички те преминават през толкова щастливи и мъчителни моменти. С приболката и подуването с Ношпа. Ношпа се усвоява бързо и напълно, като действа директно върху болезнените спазми в корема и бъбреците. Обичаме ви, коремчета. Да се погрижим да не ви боли с Ношпа. Лекарствени продукти без рецепта за възрастни съдържат ротаверинов хидрохлорид. Преди употреба прочетете листовката. Изпратихме Митко Павлов да помогне. Здрасти, Петя. Познаваме ли се? Не, но чувам, че търсиш 0% лихва. Търся, да. Защо? Аплодисменти за теб, Петя. И за новия ап на Кредисимо, който дава 0% лихва. Влизаш в апа и взимаш 100% оферта. И аплодисментите са за теб. 0% лихва. Само в новия ап на Кредисимо. Аплодисменти. Кредисимо. Пари на време от много време. Наслади се на есента с кафе автомати Philips от Зора. Без значение дали искаш ароматно еспресо или капучино. В Слатего винаги ще получиш перфектен вкус и превъзходна пяна. Или избери да приготвиш лесно 2 кафета с интуитивен сензорен дисплей и система My Coffee Choice. Всички кафе автомати Philips на изплащане с 0% лихва. Търси в Зора и на zora.bg. Хей, нещо ново за споделяне. Имам нова работа, нова прическа, нови колеги, нов телефон и нов Оробиотик Пробиен Директ. Разяснявам, симбиотик, който поддържа естествената стомашно-чревна флора. Приема се директно, без вода, а със своята уникално двойно защитна матрична система. Пробиен доставя за мен гарантирано живи пробиотичните бактерии. Иначе просто няма ефект. От това зависи дори как изглеждаме. Пробиен. Балансът в мен. Препоръчвам за перфектна чревна флора. Споделяйте! Искаш да освежиш косата си, но имаш чувствителен скалп? Направи го без притеснение с Батист Sensitive. Новият сух шампуан Батист за чувствителен скалп е дерматологично тестван и има лека и грижовна формула, без аромат. Наслади се на усещането за освежена и великолепно изглеждаща коса. Ново сух шампуан за чувствителен скалп Батист Sensitive. Огромен избор супер, огромен избор супер, огромен избор супер, огромен избор супер. Сега в Айко 20% отстъпка за холни гарнитури и килими. Айко, където има всичко. Парфюмна колекция Сано Максима. Ултраконцентрирано мекотител с силен аромат, който дълго усещаш. Сано Максима. Колекция от парфюми. Магически свят от аромати. Имате проблем? Решението е Сано. На живо от протеста на кашлящите. На вниманието на всички кашлящи, вземете Туси Прес. Туси Прес облегчава сухата и дразнеща кашлица, успокоява влажната, като улеснява открачването и се справи успешно с възпалението на гърлото. Вземи Туси Прес и не кашляй. Новият Туси Прес с живовлек, дива мащерка и витамин С. И не кашляй. Всеки е майстор в нещо, а ние майсторим мезетата така, както традицията е завещала. С вкус от старите майстори за майсторите на новото време. Орехите. Майстор Лъшки мезета. Животът с ново бебе крие много изненади и много петна. На вечерята, на килима, дори на пижамата. Добре, че имаш пералния горения с температурен мотор и сушилния горения с екстра хайджин програма против микроби. Те се справят с прането с лекота, за да ти остане време за кушкане и за игри. Пералния горения с капацитет 8 кг и сушилния горения с термопомпа. Сега с 2 плюс 3 години гаранция след регистрация, на супер цени и на изплащане на 10 безлихвени вноски. Свали новия Технополис ап и пазарувай още по-лесно. Технополис прави живота по-хубав. В нашите светли дни
Високите дози Б-витамини в Милгама Н регенерират периферните нерви и лекуват причината за болка в гърба и кръста. Милгама Н. Болката в гърба и кръста може да бъде лекувана. Лекарствен продукт без рецепта за лица над 18 години. Преди употреба прочетете листовката. Животът на Едро е по-хубав, когато пазаруваш за дома на супер изгодна цена. За домашните госби вземи този домакински комплект на любима марка за само 99,99. Ето и мека хавлия на кърпа на топ цена от 2,99. Есенните дрехи освежи с тази пералня с 12 програми за 369 лева. А като си готов с задачите, си почини пред този телевизор за страхотните 299 лева. Всички топ оферти виж в нашия каталог. Метро Пести на Едро, живей на Едро. Аз не съм безпогрешна, но гримът ми е. Фондиотен L'Oréal Париж Infallible Fresh Wear. Високо покритие за всеки тип кожа. Не оставя следи. Водоустойчив. Дълготраен до 32 часа. Infallible Fresh Wear. Защото го заслужаваш. За устойчив грим през целия ден. Infallible Setting Spray. L'Oréal Париж. Зимата е тук, но краката ти са на топло и се чувстваш уютно благодарение на бутушите Skechers. Стилни и здрави. Изработени от качествени материали, за да ти е приятно и комфортно навсякъде. Тази зима не излиза на студа без стила и топлината на бутушите Skechers. Косата ми и аз живеем на пълни обороти. Ново Bliss Blue Hair Wonder. Кофеинът стимулира факторите за растеж на косата. За по-плътна коса след само 6 седмици и 100% повече сила. Ново Schwarzkopf Bliss Blue Hair Wonder. For every you. Не завиждайте на тези, които успяват да заспят. Отривин ментол ви спасява като отпушва носа след 2 минути. Отривин. И дишайте. Отривин ментол е лекарствен продукт без рецепта за възрастни юноши над 12 години. Преди употреба прочетете листовката. Schwarzkopf Cream Supreme. Косата ми е короната на моя стил. Затова се грижа за нея, особено когато я боядисвам. Новата Cream Supreme, първата боя с тройна бондинг система Haptic. Серумът подготвя, крем боята предпазва, а маската запечатва. Цветът, който желаеш, грижата, която заслужаваш. Новата Schwarzkopf Cream Supreme. For every you. Най-добрият ти приятел са жени и дрес-кодът е много шик. Сменяш рис и пробваш комбинации. Когато намираш най-шикозната, намираш и петно на нея. За щастие, пералнята и сочилния AEG оправят положението. И ето, че си най-стилният гост на дансинга. Пералния AEG с AutoSense регулира консумацията на вода и енергия спрямо зареденото бране. И сушилния Absolute Care с термопомпа изсушава материите на щадящи температури. Сега с 2 плюс 3 години гаранция след регистрация на супер цени и на изплащане на 10 безликвени вноски. Свали новия Технополис ап и позорувай още по-лесно. Технополис прави живота по-хубав. Имам идея. Отлепяме Орео, ако кремът е отдясно, наричаме горошко. Ако е отляво, паролата за Wi-Fi. Ела тук, кварти 1, 2, 3, главно, а малко 5, 7 годините. С Орео можеш да спечелиш ваучер за iStyle на стойност 1000 лева. Виж как на oreo.bg. Моментът, в който спреш да четкаш, много пасти за зъби спират да се борят с бактериите. Тогава започват проблемите. Но с Oral-B е различно. За разлика от други пасти, Oral-B защитава зъбите ти през цялото време. Стартирай деня си с здрави и чисти зъби и го завърши по същия начин. Oral-B – чистотата, която никога не спира. Тревожа се за кръвната захар, периферните нерви и зрението си. За тези тревоги аз винаги препоръчвам Оримил Гликогард. Усъвършенствана грижа за нивата на кръвната захар, периферната нервна система и зрението. Запомних. Оримил Гликогард и 3 тревоги по-малко за мен. Препоръчано от здравният експерт. Оримил Гликогард от Натурфарма. Новата есенна колекция е вече тук. Пазарувай онлайн в shopsektor.com. Adidas, Nike, Salomon, Guess на топ цени. Оригинални маратонки от shopsektor.com. Мадри Ексепционал. Избран продукт на годината за 2025. Не отлагай грижата за себе си за утре. През октомври в SoPharmacy, на SoPharmacy BG и в SoPharmacy App те очакват супер оферти с отстъпки от 20 до 40% на над 250 продукта, витамини и минерали, за да се погрижиш за себе си днес, не утре. SoPharmacy. Повече грижа.
Закуска у дома. Да. Гости през седмицата. Да. Пица в неделя. Да. А баница? Да. Бела, за да е лесно, бързо и безкрайно вкусно. Да. Парене и често уриниране се среща при много жени, независимо от възрастта. Аз съм доктор Павлова и при остра необходимост препоръчвам Уринал Акут. Уринал Акут – мощна комбинация в висока концентрация. Само 2 таблетки дневно дават бърз ефект още на първия ден. Всеки знае, Уринал помага. Тоалетна хартия Малива. Благодарение на иновативната пиксел технология, тоалетна хартия Малива е още по-нежна и мека. А сега с вълшебен аромат Малива Романс в промоционалните опаковки с Easy Open. Парфюмни перли Ленор. Добави парфюмните перли преди всяко пране, за да усетиш прегръдка свежест. Ухание е така интензивно, че остава с теб през целия ден. Чак до вечерта. Почувствай свежестта във всеки момент. Парфюмни перли Ленор. Прегръдка свежест. Има просто интернет. Има и Viva.com Fiber, който е толкова стабилен, че и най-лошата буря не може да го спре. Вземи Fiber и EON само за 22,40 лева на месец с DMA Extra или Max Sport за целия срок на договора и безплатен Wi-Fi 6 рутер за безкомпромисно покритие. Viva.com. Иван! Давай! Yes! Хайде! Воу! Кренвирши Кен. Когато храната говори. С Кен всеки ден. Пак ли си обгрижен за черния си дроб? А знаеш ли, че има Ливорон Форте? Възстанови чернодробната си функция и живей без отпадналост и умора. Ливорон Форте е подсилена формула с 6 пъти повече силимарин и 50% повече уридин. Вдъхни нови сили на черния си дроб с Ливорон Форте от Натурфарма. Гледайте, Южен парк днеска от 14 часа по нова. Добре, Магу е сега в студиото и с неговото му ръче, а той иска да взима неща от магазина. Това не е магазин, ама това е студио, бе. Ти не знаеш, че какво? Добре, да разберем. Затова гледайте господин Магу. Всекиделник от 20 часа по нова. Само 2 дни по-късно Росен и Албена се радват на един безметежен следобед с дъщеря си, когато на вратата се звъни. Албена е очаквала да види на прага си всеки друг,